custar coraços, acho, nesse na liga paga. Não me gra mais a har, para vai gra. Da, não se pode um. Срещу Project Z. Този герой супер бързо ми свършва маната. Не знам, що ти знаеш. Добре, то за теле си герой. Тъпим за интернет. Не знам какво трябва максимум. Максимум си. Да, то е. Вау. Тук ми краше игнайта. Може да използвам вече. Омага! What the fuck? Бре, това...
Но пред това как дигал толкова бързо левел, не ми е ясно. Седи под кола и тия си дига левел. Добре, няма да му скачам до 6 левел. Вторая там си взема зона. Бриска 6 левел. Добре, убихме го. Поне един път. Супер! Надявам се, ми вече ще почна да си взимам АП. Почва да го бия. Ще си направя по-танкъв билд. И сега се взема това. Но след то сайта задължително се взема зоня. Явно трябва фарма така както фарма сега. Добре, защо... не ми го пасива и аз чуя, защо не се спалва. Мастър Шонго. Сега маза хорошо, нали? Добре, ще се чакава играя срещу този азет, той е 4-1, са 2-4, ганкват му. Добре, сега мисля си макс на малко дабъл.
Oh my god. Wow. Oh my god. Počúvame. No prskáme to, že... Druto, píšete v komentárte, ako sa degra Aurelian. Tož nezlázal, no... A som partíka, čiže sú kúpa. Mohla ísť na double kill, si to dá skočať. Bre, väčšinu gimboga. To zdrievanie späť prost. Moja gava je, keď my gliem sa na vraku gova. A master trabu ubia. A môže omri. Omri. Čo omri? Ještě mám bubok. Thank you.
Estou já a conseguir uma batusca da Magic Penetration. Как убить ведь пошла с фильмом? Пошла за гибель. Можем убить супер лесом. Сам даром до сейчас кому ультимейта. Só
sobre um atalho deste episódio. Bora. Vamos ver. Блин, если что слить, то стафак. Хоть мне хил упал. Ах, видяхте направо горят, но... О, фук, трахуя за даска. Какой
bien. Умирал. Trage bine, de ce? Da, bine. Ce faci cu corona de anul de care s-o abonurezi să dați cu știință că ce cu corona? Ceau.